Повей от баладата на един живот. Страничка, страничка и половина, казаха ми да напиша за Дончо Цончев. Иди сега го напъха и маестрото в страничка. Едно, че е невъзможно, друго, че няма нужда от предговор. Знае го цяла България. Самият той се е изтипосал в книгите си. В тях са всичките му митарства. От провинциално суперменче, което се бие и играе футбол в отбора на батковците, а вечер свири джаз на Гаралевски и се перчи, сякаш да си заслужи изключването от гимназията, до живия класик. Едва дошъл в София и вече е и отличник, и републикански шампион по бокс. После се състезава с коли, сваля мадами, съученички и какички. И докато завърши висше образование и стане геолог, сменя дозина професии, които прилягат и на мускулите му, и на траперския му дух. Още с първата си книга «Мъже без вратовръзки» ритва порталната врата на съвременната българска литература и влиза в нея. На 40 години вече е най-търсеният и тиражно издаван български писател. В представите на мнозина Дончо Цончев минава за бохем с неукротима замашка и яка табиетлийска глътка. А той стигна годините на дядо Вазов, че ги и надхвърли. Но през всичките тези години не спря да пише. Така стана маестро в най-трудния жанр – късия разказ. Във всичко онова, което е излязло изпод перото му, има нещо шеметно, омайващо, чек лондонско. В последните си книги Дончо Цончев е същият, но и малко друг. Струва ми се, че в този момент от живота му в зелените му очи се утаява особено чиста и кротка тъга по младите години. Едно очистено сърцебиене пред ненагледната ни прамайка, природата, по-силен копнеж за рода и в рода. И една смирена, ненатрапчива и от това още по-категорична човешка мъдрост. Промени се и външно. Беше човек без вратовръзка, а после го видяхме в Народното събрание като депутат с вратовръзка. Но си остана мъжкар. Всеки разказ е един урок по мъжество и достоинство, поука за онези, които са способни на поучение. Те ще открият истинския Дончо Цончев, изтъкан от опрощение и милост към ближния, приятел, който обласква и живи и мъртви. Ще чуят утешителна дума за горчивата съдба на човека, ще доловят как отпява повеят на горестната балада на един динамичен живот. Това е страничка и половина за Дончо Цончев. Сполай ти, Господи, че го имаше на този свят. На 18 юли 2002 година нашият съгражданин Дончо Цончев беше обявен за почетен гражданин на град Левски. Ето какво сподели той по този повод. Човек, където и да го запилеят ветровете, запазва в себе си картината «Де зората го е огряла за първи път». Той я носи до последен дъх, не в портфейла като снимка на близък човек, а в сърцето си. Зато и не е възможно някога да я загуби или пък да му я откраднат. Всичките неща, които чакат човека по пътя му, битки, неудачи, приятелски очи, порази и недоразумения, радости, любов и утехи, се наслагват тъкмо върху този пръв пейзаж от детството. Като че ли родителите, учителите и първите другари от улицата и покъра са изградили една празна Менделеева таблица,
която трябва през целия си живот да попълваш. С делата си, отношенията с другите, възгледите си и собствената философия. Много шарена черга беше послала съдбата пред мен, за което, честно, наистина съм и благодарен. Нямаше да се радвам толкова на внезапните светли, понякога божествено грейнали ивици на тази черга, ако не бях минал през тъмните, понякога дяволски черни ленти преди тях. Нямаше да се усещам щастлив човек, както и сега в този върховен за мене момент, ако не познавах нещастието. И мисля, че тези две състояния на човешката душа не могат едно без друго. Просто така е направен животът. Даде Бог да обикалим света, а това означава и неизбежно да се съизмерваш с другите писатели, граждани, ловци, човеци. Винаги навсякъде, при всички случаи, дълбоко в себе си оставах пак това, което съм. Продукт на първият мой роден пейзаж. Онова момче от Гара Левски. Тук, в този град се роди самочувствието ми, куражът ми за всякакви битки в живота и силното ми, понякога бясно желание да покажа как сърцето ми е пълно с любов към своята земя и своя народ и че в обществото все едно кой управлява за момента, трябва да цари справедливост и дълбока гражданска съвест. Чиста и свята по безсмъртните думи на Васил Левски, нашия патрон. Бил съм на интересни места с пушката, но една от най-големите ми и най-стари мечти да се поразшетам с Африка още не успявам да осъществя. И във фантазиите ми, които позволяват, разбира се, всичко, не виждам първо книгата, която ще напиша, а как се връщам тук в Левски, как събирам Христо Ечев, Денчо Минев, Атанас Камбуров, Гошо Янков и всички от нашата банда до един, да започвам да ги лъжа, както само аз се знам. Скъпи съграждани, знаете, че не съм по протоколните и надутите като облечени във фрак приказки. Наистина, скъпи мои приятели, на вас и на любимия наш роден град не съм дал чак толкова, колкото вие ме оценявате чрез днешния акт. Зная това. Ще се постарая за напред. Живот и здраве да е. Обичам ви. 5 дена преди завинаги да напусне този свят, Дончо Цончев вика при себе си Валерия Велева за интервю. Защо ме извика, Дончо? Да си поговорим за важни неща. Какво те мъчи? Всичко. Трудно изтърпявам тази духовна нищета. Опростачването. Насъбрал съм яд, злоба, съжаление. Като сравнявам нашата страна, България, със света, защо такава ни е съдбата, се чудя? Такива кълпазани излизаме. В ръцете ни е всичко, а не можем да го коландрим. Питаш ме как се чувствам? Представи си един човек в саваната на това опростачване на хората и замирането на духовността. Много е тъжно. Нима в историята на България не е имало други такива периоди, пак сме се въздигали. Имало е, но чак такъв упадък не. Дори не го съзнаваме. С Андрей Пантев сме умували, с Антон Дончев, с Георги Марков. Такъв период на духовен упадък България не е имала. Защо се случи това? Не ни бива. Как не ни бива? Държава и народ с 1300 годишна история не може да ни бива.
Всичко е на книга, приказки. Калпазани сме, то се вижда. Някои успяват и се спасяват поединично, но като нация загиваме. Опростачването ни спира, залива скал, трови, полуграмотници, полуинтелигенти ни заливат. А къде е спасението? Упование в Бога, вярата, стабилното в историята и характер да търсим в самите себе си. Винаги си бил критичен към властта, но никога не си бил така язвителен. Защо? Бил съм, но не съм го показвал. Сега съм гневен. Имам грижа за отечеството, както за къщата си, за децата си, за внуците, така и за отечеството. Това е най-достойното мъжко чувство – отговорност, загриженост. Какво ще правим? Как ще го правим? Какво ще оставим след себе си? Защото човек е нищо, ако не остави нещо след себе си. Той свършва, както при оценките. Тичаш с бележника да кажеш, че имаш шестица или двойка да се оплачеш, но няма на кого и теб те няма. Ти не съществуваш. Толкова си зависим от другите, обвързан си с тях. Държавата загива. Не виждате ли? Ако не се очистим, нищо не остава след нас. Загиваме. А ти как се чувстваше в парламента като депутат, например? Уютно. Карал съм и двете страни на залата да ми ръкопляскат и да стават прави, като им говоря. Корнезов веднъж каза: нищо не ни остава след това, което говори Дончо Цончев, освен да помълчим. Това са ми върхови исторически постижения. Да мълчат, да слушат и да ръкопляскат. А вдясно не може ли да се роди нещо ново, добро, което пак да привлече хората? Дясно няма, разберете това. Да си чула дясна религия? Всичките са леви. Будисти, индианци, ескимоси, християни, африканци. Няма дясна религия. Философията им е неясна. Дончо, за втори път ми се случва такъв тежък разговор. Преди години, в такова състояние на отчаяние, ми извика Дамян Дамянов и ми каза: доведи ми палач. Аха, хейче фраза. Знаменито момче. Не искаш това, нали? Не, до някъде аз съм палач, но съм по-нежен човек. Защото се върна от оня свят, нали? Да, няколко пъти. И какво си казваше? Защо Господ те връща? Страшно ми е любопитно там. И го очаквам. Неизбежно е. Сигурно има нещо смислено, по-висше някакво. Много ми е любопитно и си чакам реда. Не ми казвай, че чакаш смъртта. О, чакам я. Очаквам я. Да заповяда. С баба Ванга имахме дълги разговори на тази тема. И тя си я чакаше. Искаше да се отърве. Да заповяда, там сме. То е неизбежно. Това значи ли, че си разчистил сметките с този свят? Не. Оставил съм доволно на децата. Дал съм душата си на приятели. Голямата част. Но какво не си направил още? Имах още да пиша хубави неща. Имам 80 книги. Голяма работа. Духовният свят е безбрежен. Не го познаваме. Като морски рай под водата.
неизчерпаема красота. Винаги трябва да има нещо, което да те прави щастлив за това, че виждаш слънцето сутрин. А къде е Снежа? Излезе по пазар, на фризьор. Добре, търпиме цял живот. Много трудно сме го изградили, но благословенно ни е семейството. Знаеш, аз съм серсем на тая тема. Тичал си след жените, не ми говори, че не си се подавал на изкушения. Тичал съм, гонил съм, свалял съм. Даже с милицията търсих адрес. Една като я видях в университета, докато не я намерих, поболях се. Но и открих. Тя пък живееше у едно мое гадже. Стана една бъркотия, неизбежни работи. И Снежана изтърпяла всичките ти забежки. Да, умна жена, мъдра. Така казват всички мъже за жените си, които им прощават забежките. Пусни го и той се връща сам. Така си го докарала, че той не може. Не иска да живее без теб. Тая къща тук с пушка съм я бранил. Седни кофи за буклук я топлих, като изливахме цимент. Градено е нашето семейство и съм много горд от това. А изневерите ти не са ли предателства към Снежа? Пълни предателства. Ама и аз съм предаван. Не от нея, от приятели. Той врагът не може да те предаде, защото не те познава. Приятели са ме предавали и то зверски. Интересно ли беше Симилиан Станев на лов? О, той е велик! Аз много исках да се докосна до такива хора и те с отворени обятия ме приемаха всичките. Дори най-трудния характер, дико фучичие. А има ли нещо, което искаш да направиш още в живота? Писането. Построил съм 3 къщи. Писането е спасението на душата. Но не те спасява от яда, нали? Не. Имаш ли грях? Да, към много хора. Могъл съм да направя нещо спасително за тях. Нещо много добро. Помощ да им окажа. Но не съм го направил. И то се плаща. Грешни сме. Несъвършенни. И така и ще си отидем. Здравейте, вие сте с Университет на живота, аз съм Иван Велков. Във втория брой на нашето предаване ще ви запознаем с един всестранно развит човек. Той е запален ловец, бив шампион по автомобилизъм, но неговото призвание, както той сам признава, е перото и това да твори разкази. Вижте какво ни сподели Дончо Цончев в един разговор за минало, настояще и бъдеще. Отговорили ли сме младите хора, според вас? Сегашното поколение отговори? Мисля, че да. Не им лечи така, но мисля, че да. Ние ще правят семейства, деца, той следващия свят е от тях. Но как без отговорност ще ги родиш живота? Един от великите ви приятели е Шолохов. Дядя Миша, и с него казашката дънихме, ущяхме да ходим на лов, зарядахме пушки всичко. Открадна нас един самолет от Ростов на Дону, хотел в Ростов. Отидохме до тоалетната, той вика, ела с мен. Седнахме в една честна, самолетчето реговото, фъска степите и така много се гордея с тия работи. Светло ли е бъдещето на България според вас? Никога не е било, само на думи. Не мислиш ли, аз така си разсъждавам, като наблюдавам съвременния живот, как се развива и нашето общество вече 20 години, не мислиш ли, че българският народ
трябва някаква карма да преживее или носи някаква тегуба. Може би големи зверове са били прабългарите ли, много пакости ли са правили, на тази земя много са кощунствали ли. Не мисля, че носиме някаква тежест такава. Всички са тежест на времето. зверове. Не, това са оправдания, теории, няма такова нещо. Съдба има, но чак пък така карма. Добре, да виж, то преход няма край. 20 години... Не можем, не ставаме. Ние ако ставахме и преди това, преди Европейския съюз, ще да бъдем европейска страна и като другите. А не сме. И нямаме потенциала ли? Не бива, не бива. 1300 години много кофти племе. държава такова кофти племе. Абсолютно, това е завист. Страхотен феномен, но не знае, че му завиждаш, а теб те еде. Ще те умори. Що развеждаш това чувство в себе си? Он хабар няма. Той си стои на яхтата, а ти се едеш, докато се свършиш. Един Пелин беше казал, ако се роди гений в България, ще е гений на зависта. Факири. Сатанинска работа. Зависта ли е най-силното качество в България? Да. Ако зависта е най-силното отрицателно качество на българина, кое е най-силното положително? Ама, че труден въпрос. Хубав и труден. Никой ли не пуши? Пушат, ама... Се крият. Така се прави на тия години. Качество на българина. Вържим, че сме гостоприемни, работливи. Това са големи легенди. Няма такова нещо. Мързеливи, долни, продажни или продажни. Планжовите пред Секинов. Качество има склонност към изкуство. Фолклора ни е силен. В спорта сме добри. Има и стокс. Добре, да виж колко добродетели са възпени в народното творчество. И те са затои. Защото ги няма, викаш... Да възпяват добродетели, белки им се появят. Откъде ще се вземат? Когато не вярваме в Бога, не сме отворени към духовността, да знаем, че е спасение, морала. Открих какво ме е спасило и ми е направило кариерата и успехите през целия живот до сега. Не знам две думи. Две понятия не знам. Скука и мързъл. Добре, да не мислиш ли, че сме пред прага на някаква национална катастрофа? Ето е криза в... Тя вход, катастрофата, тя перманентна при нас. Липса на каквато и да било ценностна система. Да. Не се стремим да я направим. Не мислиш ли, че се изгубихме в прехода? Напълно. Разложихме се, няма, не изчезнахме. И са били размерни времената. Викаш, няма спокойствие на Балканите. Да, винаги бъдещето е светло, миналото е ужасно. И като направиш сметка, всеки момент живеем в едно блестящо минало и едно ужасно бъдеще. Това да. Все там сме. Разкажи някой спомен, който ти е останал така в съзнанието с Емилиан Станев или с Радичко. Уха. Знам, че сте били... От Мръкна отидохме тук. Горголица. Отидeme за Горголици. Събаля Софийско. Зададе се една, дигна, гръмнах, падна. Какво правиш? Какво? За какво сме тук? За лов за Горголици. Няма да тръпеш това животно повече.
Няма. Няма да стреляш. Викам, няма. Защото ти като стреляш, пада. Пада. Господ, като бил японски художник, тогава е рисувал горголицата. Не пипаш повече, няма, бай Миляне, бъде спокоен. Викам, а като е Господ, като е бил крокодил, какво животно е направил? Викам, не се поиграй с стария човек. Йордан беше безпощаден той. Това явление, той подарък за човечеството. Родичковия. Такива съчинения. Една роса студ събрали в тъмно. Едно цикани го изпъдили от Долен Богров. Насам взе го да го стоплем в колата, завихме го там. Да го слушаш после. Как сме опердашили, сме си я подфърляли. Като волейболна топка. Един старец от Банско. Младите завзеци бавят го. Снахата най-пъргава. Той вика, деца, да ви кажа, много лошо нещо е старостта. Дано ни я дочекате. И го знае, че лошо, дано ни я дочекате, да не се мъжите. Бате, пише, бате. Така е. След настоящото интервю, което чухте, вижте какво сподели Дончо Цончев. Често се срещам или се разделям с хора, на които не мога да открия чувствата си. И как да ги открия, когато тези чувства няма да свършат нищо? Те са само истински. Отдавна се каня да направя някои неща, каквито все още не съм направил. Но как да ги направя, когато тези неща не носят никаква печалба? Те са само добродетелни. Ще умра, разбира се. И за раждането никой не ме пита. Не ме е страх повече, отколкото е възприето. Вече живях. Зная какво ще загубя. Но премълчаното и неосъщественото на всяка цена трябва да останат. Те са посоката на децата ни. Четем разказа Синорът на живите и пред очите ни е той, Дончо и Коцето. Изваждат шишенцето с ракията и преди да отпият, отливат по глътка за мъртвите свои приятели, преселили се завинаги в ловните полета на вечността, където в момента е и самият Дончо.